Понякога опитът да хванеш звезда може да запали целият ти свят. Хвани ме, когато падна, е чувствена и изпълнена с страст история, чието главни герои са Емили и Ройс. Най-голямото желание на Емили е да се превърне в музикална легенда, заедно с групата си Каролина Джордж. Но една луда страстна нощ е на път да застраши всичко, за което тя и момичетата от бандата и са постигнали до тук. За Ройс нощта прекара на Семили също е грешка, тъй като животът на най-любимите му същества зависи от това музикалният му лейбъл да подпише договор с бандата й. И сега въпросът е дали неустоимото привличане помежду им няма да провали градените с години планове и на двамата. Хвани когато падна Е. Роман изпълнен с луда експозивна химия, която ще държи сетивата ви будни до край.